Поверите, синко, пий от водата на Твоя водоем и от оная, що извира от Твоя кладенец. Нека се не раздиват Твоите извори по улицата, водните потоци по стъклите, нека те принадлежат само на Тебе, а не и на чужди Тебе. Благословен да бъде източникът ти и утешавай се с жената на своята младост, с ливавата кошута и прекрасната сърна. Нейните гърди да те оповяват всяко време, с любовта и се наслаждавай постоянно. И защо ти е, синко, да се обличаш от външна и да прегръщаш гърдите на чужда? Защото пътищата на човека са пред очите на Господа и Той измерва всичките му пътеки. Беззаконника хващат собствените негови беззакония и връзките на греха му го държат. Той умира без да е поучен и от голямото си безумие се изгубва. Синко, ако си поръчителствувал за твоя ближен и си дал ръката си за другиго, ти си се примчил с думите на устата си, хванат си с думите на своите уста. Затова стори, синко, ето що, за да се избави. Поверите, синко, пий от водата на Твоя водоем и от оная, що извира от Твоя кладенец. Нека се не раздиват Твоите извори по улицата, водните потоци по стъклите, нека те принадлежат само на Тебе, а не и на чужди Тебе. Благословен да бъде източникът ти и утешавай се с жената на своята младост, с ливавата кошута и прекрасната сърна. Нейните гърди да те оповяват всяко време, с любовта и се наслаждавай постоянно. И защо ти е, синко, да се обличаш от външна и да прегръщаш гърдите на чужда? Защото пътищата на човека са пред очите на Господа и Той измерва всичките му пътеки. Беззаконника хващат собствените негови беззакония и връзките на греха му го държат. Той умира без да е поучен и от голямото си безумие се изгубва. Синко, ако си поръчителствувал за твоя ближен и си дал ръката си за другиго, ти си се примчил с думите на устата си, хванат си с думите на своите уста. Затова стори, синко, ето що, за да се избави.